И здравейте, владелите на YouTube! Аз съм Гош и в днешното клипче реших да изтегля победителите от giveaway, които направих преди определено време. Та нека започваме с първия победител, който е Minecraft Gamer. Честито Minecraft Gamer, ти спечели, доколкото си спомням. Какво беше аз? Какво казах, че аз вече съм забрал? Добре, после ще видя, пък ще му пратя. Мисля, че GTA 5 спечели. Да, GTA 5 спечели. Честито. Да си я цъкаш с удоволствие, ще я прата до максимум една седмица. Та следващия победител да видим кой е... Мерт Карадак. Той мисля, че печели реклама. Окей. И третия победител е Бегенлуб. Той печели интро. Та добре, това беше този кратък giveaway. Сега искам обаче нещо друго да ви кажа, който е останал до края на клипа. Ще има още един giveaway в момента ще направя, защото виждам, че ви харесва явно. Та този път ще подарявам FIFA 2017, защото на мен ми подариха 2 за рождения ден, това беше малко тъпо, не знам защо, просто така се получи. Да, който иска да се запише, просто харесайте клипа, коментирайте нещо и трябва да сте абонират. За мен ще го изтега на 50 абоната. Така, това беше този клип и до следващия път.